Тоест, какво ви показва? Показва ви, че имаме някаква web приложение. Това приложение има подсистема за потребители, роли, нива на достъп, всичките функции по въвеждане, извеждане на справки. Наред с това имаме администриране, най-различни неща. Управление на положението на базата данни на потребители, данни за организация, експорт, импорт, комплектност на система и всякакви други функции. Добре. Това е истинско приложение, не е демо приложение. И сега искам да ви попитам, това, което виждате, според вас, за колко време да направя? Кой каза 3 часа? Така, общо взето, един ден е работата по правене на едно такова приложение. Естествено, ако има повече функции и така нататък, може да отидеш и повече време. Всъщност, на практика, времето за реализиране на една такава система зависи от познаването на това, което се очаква да се автоматизира. Когато това се познава, реализацията е просто една, образно казано, хемология, която е свързана с описване, параметризиране и така нататък. И добре, кое е това, което ни дава тази възможност да реализираме такива системи в такива срокове? Това, което всъщност сме измислили, е следното. Ние казваме, че всичките неща, които се случват в една примерно бизнес действителност, могат да бъдат описани с събития. Кръстили сме и те събития. Смятаме, че всичко, което се случва, може да бъде описано с събития. Тези събития имат име и атрибути и ние сме направили един инструментарий, с който можем да описваме тези събития, след което да ги оживяваме. Така, сега, това нещо с събитията го разглеждаме и в още един аспект. Казваме, събитията, които се обединяват в обекти, могат да бъдат описани през призмата на 3 слоя. Физически, логически и презентационен слой. Ето сега ще ви покажем. Какво значи физически слой на събитието? Ние говорим за информатика. Следователно, всичко, което е като информация, трябва някъде да се записва. Ние сме стъпили на Oracle, но сме го направили за MS SQL и за DB2. Тоест, в един момент средата трябва да се сети как да организира тези таблици в съответното СУБД, така че тази информация да се събира. Това е физическия слой. Ние не очакваме от потребителя той да знае много и да направи оптималната структура, схема и така нататък. Нищо не очакваме. Дали сме 2-3 въпроса да говорим и това е всичко. Логическият слой всъщност представлява, така да се каже, интелекта на системата, която прави. След което имаме презентационния слой. Презентационният слой има отношение по това как тези събития да изглеждат примерно на екран, ако информацията ще се въвежда от екран. Имаме възможност да опишем това, което искаме да виждаме на екрана и да закачим съответната логика, която искаме да заложим в това, което да се случва. Включително проверки в външни таблици, всякакви формули събирани, важни и така нататък. И добре. И казваме, значи, описали сме субектите, описали сме някаква функционалност, прекрасно. Може ли да смятаме, че с един такъв инструмент ще можем всякаква задача, която се появи, да я решим? Да заложим функция, която да бъде на нивото на целия обект. Което в частност какво ще рече? Тя в момента, в който се стартира от
иконката, примерно това, което преди малко стартирахме, тя поема управлението, прави всичко такова, каквото се изиска в момента и връща управлението и данните отново в приложението, което е направено. С други думи, когато се появи такъв казус, който е значително по-сложен или примерно не може със стандартни средства и контроли да се реализира, сме оставили една врата, човек да може да възложи на екипа от програмисти да напише конкретното приложение. То се генерира автоматично, проверява се и вашата система е готова за работа. Тоест, ако в стандартния случай не се налага някакво специално програмиране, вие имате една реално работеща система, при това веднага. И последно искам да ви кажа още нещо. Когато почва да се прави една система, колкото и добре човек да познава това да се прави, колкото и много опит да има, все в един момент се налагат някакви корекции. Даже още докато дефинира нещата, като покаже първият път и става ясно, че тук може би е добре да сложим и това, тук сега като видяхме как може да се правят различни разлики, не е добре да се направи и друго нещо. Е добре. В стандартния случай, когато се пише програми по стандартния начин, това е свързано много с описание, с писане, с тестване, с проверки и така нататък. Тук няма такова нещо. Влизате, добавяте атрибути, махате атрибути, променяте им нещата, добавяте нови обекти, експортвате, при импорта системата проверява има ли промени, каквито промени има автоматично промени, създава и вие отново сте готови да работите. И в резултат на ето този инструмент, една такава система, която казахме, всъщност се прави за